Така, показвам един хак за едно момиче. Как да си сложи цени в Please Donate, защото ме пита. Идва при Create. Ето тук това тук, ако го виждаш. Идваш, натискаш върху него. Трябва да ти излезне това, което и на мен ще ми излезне след 5 секунди. 1, 2, 3, 4, 5. Да, идваш тук. Сега ще се появи една игра тук. Натискаш върху нея и натискаш първото. Ето това. Когато го натиснеш, идваш ето тук при трите чертички. Отгоре вдясно. Скролваш надолу. Нали, ако ми даде. Май го пропуснах. Ето. Виждаш ли го? Ето това. Ето тук. Натискаш върху него. Нали, натискаш върху него. Излиза ти ето и. Натискаш Create Pass. Пишеш си някакви простоти тук. Код си искаш, например, но така, натискаш на Create a Pass. След като го натиснеш това Create a Pass, търсиш си паса, който си въвел. Ето го, натискаш върху ето това. Върху листчето. Не върху друго, а само върху листчето. Натискаш върху листчето. Тук ти излиза същото. Идваш върху трите чертички и сега да съм го прецакал. Да. Натискаш второто, което ти излиза. Това също го натискаш и си въвеждаш 5 Robux, например. Натискаш и вече имаш Robux. Това е. Разбрали ме?